Вече не говоря толкова много, колкото преди. Отговорите ми са по-кратки, малко по-прости. Но има нещо в мен, което не може да бъде напълно скрито. Дори когато се опитвам всичко да изглежда нормално. Вижда се в малките неща, в начина по който отговарям, в начина по който отклонявам поглед за секунда повече. Не е нещо, което някой може да посочи с пръст. Просто е достатъчно, за да се усети, че нещо вече не е както преди. Не правя нищо по въпроса, просто го оставям да бъде там. Вижда се, дори когато не казвам нищо, не съвсем ясно, но достатъчно. Не се опитвам да го скрия, просто го оставям там, такова каквото е. Не мисля много за това, поне не по този начин. Просто е станало част от мен, нещо, което върви с мен. Не е тежко, не е леко, просто е там. Ако някой забележи, не казвам нищо, защото всъщност няма какво да се обяснява. Не е история, просто чувство, което не си отива. Не се опитвам да го променя, така или иначе няма да помогне. Вижда се, дори когато не казвам нищо, не съвсем ясно, но достатъчно. Не се опитвам да го скрия, просто го оставям там, такова каквото е. Съществува.